Mannschaften vor und bitte jede Mannschaftskapitän ihr Team vorzustellen. Die Ranica, die Manuela, der Тодор, der Никола, der irgendwo im Publikum ist und ich bin die Viara. През 1954 година английският отдел е преместен в София. Създава се Софийската английска гимназия. През 1958 учениците и учителите от френския отдел напускат Ловеч, за да поставят началото на френската гимназия във Варна. В Ловеч остава немския отдел. Така е до 1984. Днес в гимназията за чужди езици в Ловеч се изучават немски, английски, френски и испански. Okay. Who wrote the Declaration of Independence? Тук четем имената на хората, с чиято финансова помощ се създава нов езиков кабинет. Не се очудвате, предполагам. Много от тях са на бивши ученици на гимназията. Жест твърде популярен в елитните колежи по света, за жалост малко познат в нашите училища. Ето го и кабинета с днешните момичета и момчета. Те не живеят задължително на пансион, не ходят на киноподстрой, но пазят ритуали и традиции, узаконени десетилетия преди тях. И продължават да учат така, че да печелят национални олимпиади и конкурси. Ей, това е. Einige haben auch Themen, die vielleicht bei euch so in den Liedern, in bulgarischen Liedern. Ja. Technik. Eier? Ани по две. Плюс на ученето се отчита.